Сигурен съм, че си попадал на много митове, полуистини и лъжи за еврото в медии и социални мрежи. Чувал си ги от политици и анализатори или от близки и приятели. Сега ще ти разкажа за някои от най-популярните фалшиви новини. Ще променят курса лева за евро. Не, няма. Този централен курс е вписан в стратегията на България за влизане в еврозоната и правителството не може да договаря друг без одобрение от парламента. Всичко ще поскъпне много. Това предсказание не се е сбъднало в нито една от другите страни, приели еврото, не се очаква и при нас. Като се изключи първоначалния минимален ефект от закръгляне, съществени промени в цените не се очакват. Ще загубим националния си суверенитет. Всъщност, БНБ се отказа от някои правомощия и инструменти още с въвеждането на валутния борд през 1997. За сметка на това, членството в еврозоната даже ще увеличи паричния ни суверенитет, защото България вече ще има глас в решенията на Европейската централна банка и ще може да ползва спасителните й механизми. Ще станем като Гърция. След първоначалната дългова криза, с помощта на еврото, днес Гърция е отличник по финансова дисциплина и икономически растеж. А при много държави, като например Ирландия, умелото използване на ресурсите на еврозоната е помогнало да станат по-богати. Държави като Чехия, Полша, Унгария и Швеция искат да запазят валутите си. Да, някои страни за сега не възнамеряват да приемат еврото, но всички те имат плаващи курсове, а и самоцинство. 20 от 27 членки на Европейския съюз са в еврозоната. Има и други митове, които целят само да те изплашат. За да не ставаш жертва на дезинформация, е важно да проверяваш всичко чуто и прочетено по темата. Само така ще можеш да прецениш реалните ползи и рискове от еврото.